Почваме ли? Едно, две, три, стар. Здравейте, приятели! Аз съм Хриси и съм част от екипа на Фондация с усмивка напред. Нашата мисия и цел е да помогнем на повече деца в неравностойно положение, да се развиват и да се интегрират успешно в обществото. Днес ще ви запознаем с Миряна, която също е част от нашия екип, и ще говорим на една наистина много важна и интересна тема, а именно темата за осиновяването. Защо? Защото и тя самата е била осиновена и сега ще оставя нея да разкаже малко повече. Така, как започна всичко? Първо, здравейте, приятели от мен. Много се радвам, че ще имаме тази възможност да говорим по изключително важната тема за осиновяването, тъй като моето усещане е, че тази тема все още е тема табу. Започваме така леко да разбиваме социалните норми около нея, но със сигурност има още какво да вървиме в тази посока, така че да бъде по-общо приета и по-нормална. Как започна всичко при мен? Бях всъщност на 5 годинки, когато разбрах, че съм осиновена. Майка ми го каза по изключително благ, приемлив и добър начин, което може би беше една от как да кажа, зародишите, това аз да не развивам някаква агресивна нагласа към биологичната си майка. Всъщност тя по един много лек и приятен за дете начин ми каза, че е имало някъде там една жена, която е успяла да има дете, но не е имала възможност да го гледа. И го е дала за осиновяване, за да може друго семейство, което не са могли да имат деца, но пък ти имат възможност и желание да го вземат. И всъщност по един много рационален начин разбрах за това нещо и никога не съм изпитвала така някакви негативни чувства около тази ситуация. Със сигурност през годините не ми е било много лесно да говоря за това. Мисля, че е първият път, в който някога казах на някой извън семейството си, беше като, може би бях на 13 години, първото ми гадже, първата ми любов. И си спомням, като трябваше да му кажа, като някаква буца на гърлото ми беше застанала и може би 10-15 минути или не помня, се опитвах нещо да кажа, но не можех. Най-накрая излезе от мен и беше много освобождаващо и оттам нататък така си дадох едно обещание към мен, че ще се опитвам да вървя все повече и повече в посока, в която всъщност да мога да кажа коя съм аз по един автентичен начин и да не ме е срам или да се притеснявам от това нещо. И като че ли с годините видях, че хората са доста по-приемащи и разбиращи, отколкото съм си представила първоначално. Добре, а ще ни споделиш ли, имала ли си желание тогава на тази възраст да потърсиш майка ти? Какви мисли ти се въртяха в главата в този момент? Срещаш ли разбиране от твоите родители, които са те осиновили? И въобще да разкажеш малко повече. Всъщност в семейството ми винаги сме си говорили отворено за тази тема. Моите въпроси никога не са били пренебрегвани. Имала съм естествено въпроси за това какво е станало, нали, чисто хронологично, те какво знаят за биологичната ми майка. Може би в по-ранната ми детска възраст не съм изпитвала такава нужда, но и аз в последствие с работата с психолог, която съм имала дълги години, разбрах, че всъщност тази възраст нещо извибрира между другото. На микрофона. Извинявам се. Добре. В тази възраст, когато ти си разбрала, имаш ли нужда да потърсиш тогава твоята биологична майка? Как разговаряше с твоите осиновители? Как въобще се случваха всичките мисли, които нахлуваха в твоята глава? Със сигурност в самото начало не мога да кажа, че разбирах изцяло ситуацията. Естествено, едно дете на 5 години може да я разбере в един аспект. Вече с годините
все повече и повече започнах да разбирам, но това не е било темата в нашето семейство. Вътрешно въпросите ми никога не са били игнорирани, напротив, говорили сме за това, те са ми разказвали самата история, те какво са преживяли, колко време са чакали и така нататък. Но като че ли с годините, вече като, да речем, минах 10-11 години, започнах да се интересувам малко повече, исках да разбера повече за биологичната си майка. Те естествено знаеха много лимитирана информация, тъй като това не е информация, която се споделя в процеса на осиновяване, тъй като в България все още има тайната на осиновяването. Но мислите, които ми се въртяха, естествено имаше много фантазии. Много фантазии, майка ми коя е, каква е. Спомням си, понеже аз много обичам от мъничка да пея любителски и винаги съм си мечтала, че може би да е някоя певица, нали, че това съм го наследила от нея. Имало е такъв тип вътрешен диалог, който естествено в този момент е бил чисто емоционален и рационален. В последствие, като че ли започнах да си сглобявам картинката лека по лека, когато започнах и да разбирам, нали, все повече информация за ситуацията. А други твои приятели знаеха ли, че си осиновена? На кой сподели за първи път? Да. Всъщност, първият човек, на който споделих, беше първата ми любов. Може би съм била на 13 години. Спомням си, имах буца в гърлото, като тръгна да го казвам, но пък имах силното желание да споделя на някой извън семейството. Все пак ние като тинейджери търсиме себе си извън семейството в този период. И съм срещала, честно казано, главно разбиране и подкрепа в ситуацията. Не мисля, че някой е гледал с някакво снисхождение към мен, или поне аз така не съм го усетила. В последствие съм казвала и на моите най-близки приятелки, но да речеме, може би момента, в който най-много започнах открито да говоря за това нещо, е след 23-та, 4-та ми годишнина. Тъй като, не знам, допреди това хем исках да го казвам, хем имаше така някакви вътрешни бариери, а пък според мен е важно човек да прави това, което чувства в момента като най-автентично за себе си. И подкрепяш това най-вече винаги да се споделя и да се търси начин как да можем това да го по някакъв начин да преодоляваме и да търсим. Да, със сигурност споделяйки на хората е една вид стъпка извън зоната си на комфорт, тъй като много често това е последвано и от въпроси следователно, но пък с времето научих да съм комфортна с тази ситуация, защото в крайна сметка това съм аз, това е моята автентичност и не би трябвало да има нещо срамно или нередно около това, само защото аз съм осиновена, тъй като все пак аз съм израснала в съвсем нормално, прекрасно семейство. Не мисля, че по някакъв начин това ме усъкатило чак толкова много. Естествено, има си своите травми на изоставяне и така нататък, но в генералния смисъл на думата съм израснала съвсем нормално, като повечето хора. Добре, кога за първи път реши да потърсиш майка си вече в по-осъзната възраст? Да, може би първите мисли, които започнах да имам, била съм на 17-18 години, като тогава нямаше много информация по темата. Това, което може да е имало и аз да не съм достигала до нея, но това, което всъщност тогава имах като информация, е, че това е тайна. И до ден днешен все още и закона гласи, че е малко по-трудно това нещо да се случи. С времето определено се поумекнало и се надявам все повече да умеква като регулация. Но тогава беше изключително трудно това да се случи.
Мисля, че бях на около 24, едва когато започнах да намирам информация изключително случайно във Фейсбук. Намерих една група "Търсим се, осиновени и биологични родители в България", където има може би около 30 000 члена, изключително голяма общност, в която всъщност може и ти като осиновено дете да напишеш публикация: "Родена съм на еди коя си дата, еди къде си", нали, информацията, която знаеш, за да видиш дали твоята биологична майка или баща не те търсят някъде там. При мен ситуацията не беше точно така. По-скоро започнах да се информирам в самата група, какви са стъпките, които хората са предприели, да чета за историите на другите хора, какво те си живяли. Като започнах да предприемам вече първите стъпки, мисля, че беше 2022 година или 2021 година, когато отидох да си извадя удостоверението за раждане. То е документ преди акта за раждане, тъй като акта за раждане, който дават на осиновителите, няма абсолютно никаква информация, че детето е осиновено в този акт. Всичко се съдържа в удостоверението за раждане, което може да се намери в общината, в която си регистриран. В случая аз отидох във въпросната община и извадих този документ. Жените от администрацията, след като му обясних... Свободно може да се извади този документ. Да, имаше някаква минимална такса, която се плащаше. И общо взето жените, които задвижват самия процес, бяха доста разбрани. Даже казаха, че не за първи път им се случва някой осиновен да се потърси. И всъщност в това удостоверение за раждане се вижда номера на гражданското дело по осиновяване, което всъщност се отваря след това от адвокат. Във въпросната група има контакти за адвокати в цялата страна, където всеки може да потърси, да се свърже и следователно да започне процеса по отваряне на делото. При мен нещата се случиха доста бързо. Адвокатката, бих искала дори да изпомена името, не мога да се сета, може да го напишеме после отдолу в коментар за хората, които би било полезно. Тя го отвори може би за около 3-4 седмици максимум. Изпрати ми веднага след това снимка на документите вътре, където имаше информация в случая беше при мен само за биологичната майка, тъй като нямаше баща, който да ме е бил припознал, и за осиновителите. Като на базата на тази информация, име, ЕГН, адрес по тогавашно време, успях всъщност да намеря първата частичка от пъзела, за да си го сглоба. Като историята след това беше, смея да кажа, дълга, защото много дълго време аз не правих абсолютно нищо с тази информация. Отнеми месеци всъщност, докато започна да се интересувам каква публична информация мога да намеря за даден човек по ЕГН-то. Нямам познати в полицията. Това е някаква доста детективска работа, често казано. И за мен дори то е смешно, но и е трагично от една страна, че човек трябва да мине през такова нещо, за да намери корените си. И много често дори трябва да даде някакви много основателни причини, за да отвори делото, защото самия закон така е формулиран. Много се надявам работата на ПП и ДБ, която вършат в момента по промяна на законодателството, да се случи, защото в повечето европейски държави всъщност това е много лесно достъпна информация. Само да обясним, че в момента това не е възможно, без наистина много сериозно по някакъв начин адвокатите да имат някакво много сериозно основание да го направят. Аз, честно казано, не съм питала адвокатката какво е използвала като основание, но много често се използва при сключване на брак да се види дали няма да има инцест или при някакви заболявания, които може да са наследствени. Но да, това са много сериозни причини. След това как продължи твоето търсене? Имаш ли ти някакъв период, в който вътрешно трябваше
да направиш своята настройка, така да Да. кажем? Ами със сигурност, този период, смея да кажа, че започна още от тинейджърските години, тъй като от повече от половината ми живот, може би от 13-14 годишна, хода на психолог. И работя, това е една от основните травми, защото аз, въпреки че имам късмета да съм осиновена и то още от бебе, на първо място аз съм изоставено дете и може би доста дълго време ми отне да си го призная пред себе си, че на първо място аз имам и някаква травма, която е породена от това. Работила съм много с психолог през тези години, за да разбера реакциите си, да разбера защо се чувствам по начина, по който се чувствам, защо имам определени тенденции към определени мисли и така нататък. И може би това ми е помогнало изключително много за момента, в който всъщност се случи магията и успях да намеря биологичната си майка и да мога да подходя по един изключително спокоен и зрял начин към ситуацията. Ще стигнем след малко естествено и до там, но със сигурност това е нещо, което бих препоръчала на абсолютно всеки. Работа с терапевт и особено за хора, които знаят, че са осиновени, защото не трябва да пренебрегваме това, че имаме и травма. Ние може да сме изключително благодарни на нашите родители, които са ни отгледали, но това не трябва да ни заслепява с една токсична позитивност, защото в живота не е всичко само хубаво и розово, ами има и нещо, върху което трябва да работим, а травмата ни на изоставането е сериозна травма. Но да се върна всъщност към въпросите ти, малко се отплеснах, но за мен беше важно да го споделя това, защото вътрешната работа е много голям фактор в цялата ситуация. Стигнахме до момента, в който аз съм отворила делото и започнах моето детективско разследване. В интернет успях всъщност да разбера, че по ЕГН-то може да се намерят две основни информации. Първото е дали лицето е осигурено или не, но нищо повече. Това не ти дава абсолютно никаква информация, освен че работи. А пък втората информация е по личен лекар. Всъщност по ЕГН-то можеш да видиш къде е личният лекар на дадения човек. И всъщност аз видях града, в който е личният лекар на биологичната ми майка. И влезнах в групи във Фейсбук на въпросния град. Естествено, по самите потребители много е трудно да се намери някой, който ти не познаваш, не знаеш как изглежда. В случая тя е била много млада, като ме е родила. Аз предполагах, че си е сменила вече моминското име. И дълго време всъщност мислех за това как да напиша нещо, което да е достатъчно дискретно. Защото все пак аз не знам от другата страна каква динамика се случва. Не знам новото семейство знае ли, приема ли го това нещо. Не знам самата тя как се чувства и трябваше да подходя по начин, по който да е изключително деликатен към ситуацията. И всъщност написах нещо много общо, че търся стара семейна приятелка с еди какво си име. Интересното беше, че ми отне месеци, докато се престраша всъщност да го направя това нещо. А в момента, в който го направих, написах публикацията, влезнах да се изкъпя и 10-15 минути след това аз имах покана за приятелство от нея и съобщение: това съм аз. В този момент някакси беше изключително разтърсващ, но в същото време малко се чувствах като котката на Шрьодингер. Мъртва ли е, жива ли е, ще ме приеме ли или ще ме отхвърли отново. Това е според мен един страх, който най-вероятно всеки осиновен има, когато започне това търсене. И съм го потвърдила чрез всичките публикации, които съм изчела в въпросната група, която споменах. Изисква се доза смелост. Изисква се доза осъзнатост, че ти можеш да бъдеш отхвърлен отново и се изисква сила да можеш да го приемеш това нещо, ако ти се случи. Защото е малко 50-50. Така, но пък и облегчението след това, като си го направил, със сигурност вече не е в теб топката. Да,
Да, вече не е в теб топката. Много правилно го каза, защото ти чудиш се, подаваш я и сега ще ми я върнат ли, няма ли да ми я върнат. Малко си в такава ситуация, така И след несигурна. толкова години вълнение и толкова много емоции Да, и най-различни бушуващи да. емоции, какво се случи? Въпросната вечер не бях готова психически да отговоря. Вече беше късно и реших, че ако започна да мисля за това, няма да мога да мигна. Някакси го паркирах в съзнанието си на заден план и на следващата сутрин всъщност помислих така, докато се оправях за работа, мислих си какво точно ще й напиша, защото това също е много важно послание. А мен от малка ме учат, че блага дума железни врати отваря и е много важно, за да достигнеш до човека, как всъщност ще се обърнеш към него. И всъщност написах пак нещо изключително общо, приятелски, заредено с позитивна емоция, защото последното нещо, което искам в този момент е да объркам човека още повече или да създам някакви негативни чувства в него. Написах: здрасти, сигурно ме помниш по родилното име, родена съм не коя си дата, ще разбера, ако не искаш да контактуваш с мен. Все пак исках да ти кажа, че всичко е наред при мен, надявам се и ти да си добре. И всъщност, си изпращайки това съобщение, вече преломния момент, в който наистина чакаш какво ще ти отговорят. За моя изключителен късмет, тя ми отговори мигновено. Мисля буквално за някакви секунди. И всъщност беше изключително щастлива да ме види. В този момент усетих все едно, може би 10 кг ми паднаха от плещите, защото това си е товар, който носиш с годините. Така, да. И наистина се почувствах изключително лека. Разменихме си така няколко изречения и се Какво ти разбрахме. написа твоята биологична майка? Написа Първите ми неща, които тя ти написа. мило дете, знам коя си, много съм грешна пред теб, искам да те чуя. И понеже двете бяхме на работа в този момент, се разбрахме въпросната вечер да се чуем. Като през целия ден, не ме питай как съм се фокусирала да работя на работа. Само за това си мислила? Само за това си мислех. Постоянно и гледах профила, снимките, сравнявах някакви снимки, викам си: Боже, колко много се приличаме. Нали, общо взето беше наистина един много сътресяващо голям момент в живота ми и всъщност, може би тук искам да изкажа моите най-сърдечни благодарности на родителите ми, че са били винаги толкова приемащи за тази ситуация в живота ми, но в този момент първите хора, на които аз звъннах след като това се случи, бяха те. Звъннах им даже така с видеовръзка да се видим, защото аз се разревах в този момент. Аз съм човек, който не плаче много, може би породен от травмата ми, но в този момент просто такова облегчение усетих, разревах се, в трамвая хората ме гледат супер странно, как се дека, пиша си там и си рева нещо. И като им звъннах, всъщност те бяха изключително щастливи за мен. И много ме подкрепиха в тази ситуация. И смятам, че това също е важна стъпка от процеса. Може би самите родители да разберат, че това не би следвало да е обида към тях. Ти можеш да си едновременно благодарен за това, за всичко, което са направили за теб, но все пак да искаш да потърсиш повече информация за корените си. Едното не изключва другото. И според мен всеки един зрял човек би трябвало да може да го разбере това и като осиновител да приеме, че това дете иска да намери нещо, което е... Ти си свързан с това нещо на едно друго емоционално и първично и биологично ниво, което не може да се обясни дори понякога с думи. И това е право на детето. И тяхната сила също е огромна, че те самите са приели и са те подкрепили в цялата тази ситуация, защото и за тях това е нещо, което поражда също много бурни емоции.
Да, със сигурност. Аз поделих малко по-рано, че тази тема никога не е била тема табу в семейството ни. Винаги коментирали сме. Аз дори още в ранните ми 20 години, когато започнаха тези мисли наистина сериозно да се пораждат, така че да предприема стъпки да я намеря, винаги съм го обсъждала с тях. Никога не съм го крила. И това със сигурност ми е дало една сила в тези моменти, че имам зад гърба си моите Подкрепата им. родители. Да. И да те върна на момента за майка ти, за вълнението. Да, вълнението наистина беше огромно. Чухме се въпросната вечер. Оказа се, както и предполагах, че тя си има много друго семейство след това. Две прекрасни деца след това. И всъщност ме приеха с отворени обятия. Мъжа й е знаел за мен, но децата не. За мен е самия факт, че те толкова бързо ме приеха в тяхната семейна динамика, говори за това колко стойностни хора е отгледала и тя самата просто това, което аз съм виждала за последната една година от нея, че има изключително добро сърце. И някакси имам чувство, че ме е заредила с тази енергия и този късмет, който аз съм имала късмет. Както и да го погледнеш, нали, има много деца, които нямат късмета да бъдат осиновени от бебенца, първото, което е. През целия ми живот наистина винаги съм се чувствала късметлика, закрилена. И някакси имам чувство, че тя ме е заредила с тази енергия, защото като я срещнах, просто наистина изключително добър и сърцат човек. И просто мога само да си представям колко е било трудно на такава крехка възраст да премине през такова нещо, да вземе такова решение. Аз, може би породено от това, че хода години наред на психолог, няма капка осъждане от моя страна. А можеш ли да споделиш, ако разбира се ти искаш, знаеш ли защо майка ти така е постъпила? Биологичната ти майка защо така е постъпила? Тя е била много непълнолетна всъщност, като е забременяла с мен. Изключително класическа история, бих казала, за онова време. Патриархално семейство, баща насилник, имало е така авторитарен режим в семейната им динамика. И общо взето нея много е било страх да върне дете, да го гледа в тази динамика, в която тя самата не се е чувствала добре, от която им малко след това всъщност тя е успяла да избяга вече с сегашния си мъж. Напълно разбирам. Може би ситуацията, в която щях да бъда отгледана тогава и ситуацията, в която съм отгледана сега, просто това са две крайности, несравними ситуации. И смятам, че може би в момента това е било най-доброто, което тя е можела да направи. А сега поддържаш ли връзка с биологичната ти майка? Да. Да, изключително често се чуваме, виждаме се. Аз вече споделих, че тя е в друг град, но често пътувам аз до там, идвали са те до тук. Изключително много успях да се сближа и с децата и с мъжа и може би най-добрия развой. Не можех да си представя по-добър развой на ситуацията, често казано. Сценарий, така да се каже. Добре, да те питам така един-два последни въпроса. Първото нещо да споделиш за хората, които се чудят дали да търсят своите родители, защото ти вече си минала по този път. Какво би им казала в момента? За които искат да търсят своите биологични родители, но са примерно били осиновени и в момента се чудят дали да предприемат твоите стъпки. Може би първото нещо, което бих посъветвала е да направят вътрешната работа със себе си. Защото твоята нагласа към ситуацията, според мен,
би била определяща за развоя на ситуацията. Защото ти ако влезнеш с агресия, с някакъв вид натовареност в ситуацията, тя 100% няма да бъде позитивна накрая. И за мен е тази вътрешна работа, която трябва да свършиш, ти всъщност да си в мир с твоето автентично аз, в мир с това, което се е случило, да имаш някакво разбиране за това, защо биологичната ти майка е направила такова нещо, че може би това не е било наистина най-доброто, че няма осъждане към тази жена. За мен това е първата стъпка. После чисто административно, там нещата са лесни и ясни. В смисъл, влизаш в тази група и можеш да прочетеш. Има публикации стъпка по стъпка описано. Има контакти на адвокати из цяла България. Направили са го изключително достъпно, но за мен тази вътрешна работа на осъзнаване и на приемане е много по-важна. Наистина, това е безценно, което ти споделяш. И може би последен въпрос. Какво искаш да кажеш на хората, които всъщност са те отгледали теб и те са твоите осиновители, но те са и твоите родители? Те са моите родители. Аз, може би през годините, винаги това им го казвала и съм ги уверявала в това нещо, особено в момента, в който започнах да търся. Им казах, вие винаги ще останете моите родители. Никой няма да замени това, което вие сте направили за мен. Няма как някой, който просто ме е родил, да ви измести от мястото, което вие имате в живота, защото все пак те са си дали, аз съм на 31 години, всичките тези 31 години са били неотлъчно до мен. Ами това, което мога да им кажа, благодаря, че не са се отказали за това да предприемат стъпката към осиновяването, въпреки тромавата и тегава процедура. Те са чакали 4 години, били са забравили дори, че всъщност са в този списък. Дори са, може би, приели до някаква степен, че няма да се случи това нещо. Изключително благодарна съм, че не са се отказали и въпреки това, че те са получили въпросното обаждане в изключително труден момент в живота им. Баща ми е бил съкратен от работа, майка ми не е работила. Общо дето си намерили някаква вратичка да подадат документите, така че да ги приемат, да бъдат, нали, аз да бъда осиновена от тях. Със сигурност това показва, може би, колко желание са имали аз да бъда при тях. И може би това, че са ми разказвали историята като една много магическа история, че баща ми всъщност е отишъл, видял е 4 момиченца, защото всъщност биологичната ми майка, като е била на 3-4 месец, е била изпратена в съседен по-голям град, като на заточение в болницата там. И всъщност потвърждава, че имало други жени, момичета, даже то не жени, момичета, млади като нея в същата ситуация. На каква възраст са били тогава? 17-18, да, може би дори по-малки. Млади. Да. Много млади. И всъщност баща ми, отивайки там, показват му 4 момиченца и той казва нещо, отгоре ми проговори, че това е моето момиче. И това винаги ме е карало да се чувствам специална за тях. И до голяма степен този излишък, който съм имала и от травмата ми на изоставяне, е бил компенсиран с тази свръх любов и грижа и представяне на ситуацията като нещо много специално за тях, което им се е случило. Определено много е помогнало и аз съм изключително благодарна за това, което са направили за мен. Ами, наистина, дано повече хора да следват тяхния пример. И защото в крайна сметка твоята история показва, че всичко това е възможно. Случва се. Има как. Има как. Нещо друго, ако ти самата искаш да допълниш или нещо, което ти самата чувстваш в момента, което искаш да кажеш на други хора? Бих се обърнала вече и към камерата, за да кажа на всички хора, които знаят, че са осиновени, имат съмнението, че са осиновени, да намерят вътрешната сила да тръгнат по този път, защото облегчението, чисто психологически, емоционално, което може да се изпита от този път да минеш, е изключително голям. Дори бих казала, ако ситуацията не се развие по най-благоприятния начин и
ти бъдеш отхвърлен още веднъж, според мен самото усилие, самия процес те калява и ти дава една увереност в автентичното ти аз. И няма абсолютно нищо срамно от това, че си осиновен. Това е нещо дори прекрасно. Една възможност за живота, която за жалост не всички деца могат да имат. Аз ти благодаря за този откровен разговор. Благодаря ти, че си част от нашия екип. За всичките тези усмивки, които тепърва още повече ще подаряваме. Сигурна съм. И със сигурност твоята история ще докосне много хора. И със сигурност всичко, което ти сподели, ще бъде от полза на още много хора. Благодаря ти още веднъж. И аз ви благодаря много. Беше удоволствие за мен. И за нас беше наистина изключително удоволствие. И продължаваме да творим доброта, усмивки и все повече добри дела. Със сигурност. Колко освобождаващо!